Сега това на мене ли? Само това не ме слуша. Направете място. Леле, мами! Място. Арабско, браво! Арабска приказка и... Само як ли си мама? Дали си още? Си още. Кажете ли към? Си ма кремния, бе. Не кринете. Серия. Шампуани. Серия. Я сам поднавила, бе. Капакяс ли? Бабе, А? капакя. Капакяс ли? Не, капакя, бе. Капакя, бе. Дай назад. Дица, чо? Ти сега чакай. Беле, как се лигави? И Галина, бе. Капакя, бе. Леле! Капакяс ли? Капакя се ахилит. Замръздал си? Капакя се ахилит. Капакя в ахилит. Цяла година капакя. Дико сърце. Дико сърце, Айде. Отвори не. Е, потрябли ли? Потер. Приятно, мам. И бебето вика. Кое? Не, пик ми е вземи ме. Open me. Това е моето. Ау, елеки си, ма. Tu любимо? Каква модерна баба, Каква модерна баба, гледай. Деде. Нали го ме ги цикну? На най каса в кой бомбонче. Бути шукар, бабо. Муак, злато. Муак. Малките и Дели, супер мириме. Любчо, Вземи си дрехите. вземи си дрехите, бе, тата. Супер си, супер си. Супер Е, шкарцуе. Още си, мама. А па тя ни люби? Не. Пут. Hard. Па тя ни любакер, бе. Яко слуша как. Виж, най-хубавата хартия, къде използват, викаш къде. Хартия къде използват. Че си приличаме. Приличаме, не. Меле, ти си приличам. Супер, супер, браво, браво. Айде, Една нас. целувка по бузата. Не! Оти. Чакай, че докарам на пастор, чек. Това е ползване. Дишал си подарява. Опа. Ама и с чантата каква е, гледай. Само чантата не може да ми плати 2 лева. Ох, маме! Само чантата ми. Айде, отваря. Бати кара всичко. Ето е на телефон, само право. Браво. Сама си избирала, не сме ни помагали. Не. Само Харо Николай. Бабе! Така е. Домашните. Не се притеснявай. Браво на баба, браво! Нищо старингьома, нали, мама? Сега казваш,